Шесто издание на Гала вечер по кикбокс в Дупница ще се проведе само след няколко дни. Кога ще бъде, къде ще бъде, каква организацията? Вече, доколкото разбирам, са ясни основните срещи. И така, какво да очакват дупничани? Здравейте на всички. Да, за шеста поредна година организираме така Гала вечер в Дупница. Профайт, веригата, знаете. Ще имат доста интересни двубои, 9 професионални матча стил К1 и един боксов матч, който ще бъде пак с международно участие. Ще има представители от Украина, от Гърция, от Сърбия, от Северна Македония и, нали, местни звезди тук в нашия клуб и в България. Тук от спортния клуб Патриот ще вземат участие Алисия Сусанина, световната и двукратна европейска шампионка, която е само на 17 години, но и даваме така да направи първата крачка при жените. Ще излезе срещу 21 годишна опонентка от Северна Македония. Милена Стояновска се казва. Ще бъде доста интересен двубой, защото и двете са горе-долу с еднакъв стил на игра. Така че това, нали, ще могат да видят дупничани, местните звезди. Мони Василев също, който е европейски шампион от тази година, ще се бие срещу доста опитен сърбин, Василие Крайнович. Той е при тежката, той е тежка категория. Алисия Сусанина е до 60 кг и е категорията. Също още една дама, доста позната, нали, Теодора Кирилова от спортен клуб Армеец, ще направи своя бенефис в България. Това ще е последния матч тук в България, в Дупница. След това и предстои подписване на договор с една от най-големите вериги в света. Това е Глори, което е доста голям успех за българския кикбокс и специално и за нас като организатори, защото Теодора не пропуска почти събитие на Профайт, което, нали, така се радваме, че ние сме допринесли да отскочи на толкова високо ниво. Казвате, че Алисия ще се състезава сега с представителка, която е при жените. Готова ли Алисия за такъв скок и какво така очаквате от нея? Ами да, готова е, напълно е готова. Даже мисля, че малко позакъсняхме, защото тя при юношите няма никаква конкуренция, а нас това не ни устройва. Защото без матчове, без тежки срещи няма как да израсне още повече. Въпреки че стана световна шампионка и два пъти европейска, ние се целиме в доста високи стъпала, така че и ние целиме това подписване с Глори за напред в бъдеще, след като премине през жени и мъже в конфедерацията по кикбокс. Кога започва Гала вечерта и кога може да очакваме нашите състезатели? Гала вечерта е на 23.12. събота от 18.30 часа. Нека заповядат хората малко по-рано, да няма струпвания, защото ще има и пропускателен режим. Залата ще бъде пълна. Вече са продадени над 500 билета. VIP масите са почти на свършване, така че имаме още близо 2 седмици, които всеки, който иска да се здобие с билет, който е на една нормална цена, 25 лева. Всеки си може да си позволи това нещо за 4-часово шоу. Ще има и гост-изпълнител София Илиева, която, нали, ще разпусне малко от адреналин хората, да мога да, нали, да има от всичко по-малко. Знаете, правиме си го как си трябва, да е готино на хората и да се забавляват предпразнично. Как се връзва народната музика и кикбокса? Ами те върват ръка за ръка. То, даже имаме такива бивши хора, танцори, които са, нали, са тренирали такива неща и много по-бързо се случват нещата при тях, защото движението на краката е много важно и при нашия, в нашия спорт. Ако не се движиш както трябва и ти изостават краката, не можеш и да удряш. Това е общото. А някои от другите имена, които ще видят дупничани, кое е как кулминацията на Гала вечерта? Кой от двубоите? На Алисия или на Теодора Кирилова? Ами Теодора Кирилова ще бъде кулминацията на вечерта. Тя е с най-много титли, вече, нали, е доказана и в профито, така че тя ще бъде последна среща. Огнян Мирчев се завръща на ринга, доста познат състезател на дупничани. Ще има доста представители на Югозапада. Това са Костадин Кърджалийски от
Гоце Делчев, който тренира в Рент София, Борислав Василев. Това ще бъде матч-реванш, който беше предния път на гала вечерта във Враца, дето организирахме. Там дадаха съдиите равен матч срещу съперник на победа Враца, Пламен Момчилов. Те направиха три рунда и дадаха равен резултат съдиите. Матча беше много успорван. Нокдаун за единия, нокдаун за другия и дадаха екстра раунд. Това е четвърти рунд. Тогава в четвъртия рунд победи Борислав Василев и моментално треньора на победа Враца поиска реванш. Те го взеха и ние им даваме сцената в Дупница. Така че това ще бъде също един доста интересен двубой. Казахте, че ще има и боксов матч. В предишните издания имаше или сега за първи път включвате и бокс, или те са близки и така давате поле за изява на състезателите? Ами тук е мястото да кажем, че вече в Дупница има и боксов клуб регистриран. Това ще бъде обявено и на гала вечерта. Боксов клуб Патриот се казва. Почваме да развиваме и бокс. След нова година ще се направи група по бокс, защото има доста любители на този спорт. Имам и треньори, които са тук местни от Дупница, от старата школа, които ще дават и те така своите неща за развитието на този спорт. И затова вече почваме леко-леко да наблягаме и на бокса, защото ще ходим и по-републикански по бокс. Председател на боксовия клуб е Георги Красимиров Градески. За да познавате го, общински съветник е, политическа партия Глас народен. Добре, а сформирана ли е вече група в такъв случай? Или те първа след нова година ще сформирате различните възрастови групи, след като амбицията да се участва и на състезания? Ами групата ще се сформира след празниците, след почивката, януари месец, ще го обявим официално и ние имаме готови състезатели, тези нашите състезатели от кикбокса, те могат да играят и бокс, което ще бъде доста добре и за развитието на кикбокса, нали, защото в бокса искат доста движения, доста по-различен спорт, въпреки че, нали, е боен, но това ще дава още по-голямо развитие на клуба и по кикбокс, а също така и на бокс. Ще се ползва същата зала, която ползва Патриот сега? Да, ще се ползва същата зала на клуба. Имаме някоя идея, нали, тук да направим някои неща, да обновиме залата, защото си трябват някои работи, които са индивидуални за бокса. В момента сме в преговори с община Дупница. Чакаме да се назначат спортните комисии, председател на спортната комисия, което ще стане на последната сесия декемврийската, и така. Действаме да развиваме спорта още повече в Дупница.